за обяснение на отрицателен вот. Уважаеми господин Председател, уважаеми дами и господа народни представители, господин Президент, господин Министър-председател и бъдещи министри на Република България! Отрицателен в няколко отношения. Две от нещата, които за мен липсват в този състав. Единият от основният е Европа. Къде е Европа в този състав, в тази структура? Там са при господин Асен Василев, доколкото разбрах, отидоха еврофондовете. Но Европа, както знаем, не е само пари. И тук основният въпрос е къде отива всъщност участието на България в Европейския съюз? Къде отива по-доброто нещо, което обещавахте всички вие, между другото, в кампанията си, качествено нов модел на участие на България в Европейския съюз, а в момента той липсва в състав в Министерски съвет. Второто нещо, което за мен липсва, това е думата младеж. Къде отиваха младежките политики? В продължение на много десетилетия всички много млади хора, хиляди млади хора са отдали часове и години от живота си в борба да бъде изведена младежката политика в основна за държавата. А в момента тя просто изчезна. Нито като агенция, нито като част от министерство, никъде. Просто няма младежка политика. И по-голямото ми опасение, впрочем, не е в този състав, а е в коалиционното споразумение, което подписахте всички партии, и то е в една част, че всички държавни болници отиват към министъра на здравеопазването. Сега има 4 държавни болници, които не са към министъра на здравеопазването. Това са МВР болница, транспортна болница, спортна болница и военно-медицинска академия. Ако за първите 3, мисля, че министрите със здраво сърце ще се отръват от тях. Да, се очудвам на смелостта на бъдещия министър на отбраната, който ще разпише военно-медицинска академия да излезе от състава на въоръжените сили на Министерство на отбраната и да отиде към Министерство на здравеопазването и по този начин да се унищожат едни 130 години традиция военно-медицинска експертиза и военно-медицинско подпомагане в българската армия. Това е грешка. Ако се съмнявате дали е грешка, впрочем, тук е върховният главнокомандващ, може да го питате за мнение, както по много други въпроси, питайте го и за това. Не го правете. Благодаря.